Едва ли има на света друг народ, който така слабо да познава своята история. Ние имаме големи учени историци, издадени са монументални исторически трудове, но професионалният им научен език е недостъпен за простосмъртните. От друга страна, това незнание се дължи и на многократното пренаписване на историята, нагаждайки я всеки път към интересите на властващата политическа сила. Та човек не само ще се обърка, но може и да се побърка. А може би причината е по-отчаиваща. Старата наша история надвишава сегашното ни жалко самочувствие като народ. Сравнението с миналото ни потиска и ние не искаме да се го спомняме. Тъй или иначе, България е най-старата европейска държава, която не е сменила името си през вековете. Испания е Испания от 1479 година, Швейцария е Швейцария от 1291, Швеция е Швеция от началото на 11 век, Полша е Полша от края на 10 век, Франция е Франция от 843 година, Англия е Англия от 829, а България е България от 681. Така пише в учебниците история. Така знаех и аз. Но преди 8 години пристигна у нас един унгарски професор да търси надгробната плоча на не знам кой си техен крал, умрял някога в България. Плочата я намерихме зазидана в стената на една селска черква и нямаше как да му я дадем. Но за утеха го заведохме в кръчмата. И там унгарският професор, може би от яд, че не му дадохме тази ценна реликва, или за да изтъкне своя патриотизъм, още преди да пине от първата ракия, се провикна. Как е възможно да броите началото на своята държава от 681 година след Христа, когато още през 2137 година преди Христа сте имали българско царство на север от Китай и по време на слънчевото затъмнение на 22 октомври същата година сте победили китайците, както пишат тъжно техните летописци в хрониките си. Китайците били прост народ и се оплашили от затъмнението, а прабългарите знаели предварително за него и нарочно нападнали същия ден. Аз, вика унгарецът, като отпи от ракията, това го знам, защото покрай тази ваша държава е поминувало и нашето маджарско племе. Не по друга причина, а за да спрат неудържимите набези на българите и да спасят империята си от заробване, китайците започнали да строят Великата китайска стена. Но не успели още да я довършат и ето ги, българите се задали пак от към север. Тогава китайците качили върху стената китайки, циркаджийки. И онези сурови българи, като видели китайките да мятат голи кълки, се прехласнали. И докато се прехласвали, китайският мравуняк продължавал да гради нататък стената. Като разбрали измамата, прабългарите напопържили китайците, пришпорили конете си и препуснали на запад подир слънцето да търсят края на стената. Те препускат, китайците градят. Те препускат, китайците градят. Така българите стигнали до пустинята Такламахан. Напоили конете си в реката Тарим и се разделили на две. Едните тръгнали на север, другите на юг. Тези, дето тръгнали на север, прехвърлили планината Тяншан и нарекли най-високия връх на името на своя бог Тангра. Така се казва и върхът досега – Хан Тенгри, а хребета, по който препускали, нарекли на себе си – Болгар,
продължили нататък, прекосили планините Памир и Хиндукуш и там, където сега е Северен Афганистан, основали втора държава, наречена също България. Но понеже другите народи не може ли да произнесат «ъто» във вашия език, наричали държавата ви Балхара, Балх, Болгар или Булгхар, а гърците наричали Бактра или Бактрия. Тоест слъх, кой може да произнесе правилно името ви. Руснаците ви викат българи, англичаните Bulgarian, французите Булгар, немците Булгарен, арабите Бурджан. Ние унгарците сега ви викаме Булгар, а преди сме ви викали Полгар. Булгар ви наричат и арменците. Чехите ви наричат Булхар, украинците Балхар, индийците Балгхар, персийците Болгар. Другите българи, дето тръгнали на юг, прекосили Тибет, живели известно време край планината Мадара. После прехвърлили Хималайте, минавайки през прохода Шипка и са слезли в Индия, опъвайки юртите си край река Тунджа. После тези българи отишли към Ефрат, в Месопотамия. И там основали третата българска държава, наричали народа Балхарис, сиреч българи. Царицата им носела същото име – Балкис. Това е Савската царица, описана в Библията, дето ходила да задава гатанки на Соломон през 1001 година преди Христа. По-късно тези българи тръгнали на запад, заселили се в Египет, в областта Сакар. После поемат на север и стигат до Балканския полуостров. Планината, където спират, наричат Сакар планина. Реката край нея кръщават Тунджа. Прохода, през който прехвърлят Балкана на север, наричат Шипка, а свещената си планина – Мадара. Те носили със себе си тези стари и далечни имена, както европейците са занесли в Америка имената на своите стари градове – Лондон, Париж, Москва, Берлин, Нью-Орлеан. Но да оставим Савската царица да задава гатанки на цар Соломон, а ние да видим какво правят уния българи на север, дето основаха държавата си Балхара под планината Памир. Девизът на тези прабългари някога бил «Не замръквай, където си осъмнал». После станал «Не умирай, където си роден». Но тук, под сянката на Памир, им харесвало и започнали да градят градове, да сеят жито и да развъждат добитък, да добиват желязо и мед, да украсяват жените си със сребро и злато. Древногръцкият историк Страбон нарича Балх столицата на Балхара, перлата на Азия. Тук през 6 век преди новата ера пророкът Заратустра е написал свещената си Авеста. Кога е било основано това прочуто царство, не се знае. Това се губи и с мъглата на вековете, но известно е, че египетският фараон Рамзес II, съблазнен от богатствата на Балхара, се опитвал да я завладее през 1275 година преди раждането на Христос. И докато българите разгромявали войската му в подножието на Памир, Мойсей решил да избяга от Египет и повел поробените евреи през пустинята към обетованата земя Ханаан. Така че вашата история е по-стара от Библията, вика унгарецът, и вие, българите, сте спасили бедните евреи не само през Втората световна война, но и 33 века по-рано. През 329 година преди Христа и Александър Македонски нахлул в Балхара, но до бой не се стигнало. Вместо войска, насреща му излязла принцесата Роксана и го попитала: „Какво търсиш тук, Александре?“ Пленен от красотата й, той отвърнал: „Намерих повече от това, което търсех.“ Паднал на колене пред нея и я помолил да му стане жена и царица на света. Това била първата и единствената жена на Александър. И тя била българка. На другия ден се качили двамата на връх планината Хиндукуш. Аристотел му бил казал, че там е краят на света и отвъд тази планина се плискал безкрайният световен океан. Но като погледнал от върха на изток, Александър видял, докъдето стигало човешкото око, безкрайни поля и планини и заплакал, защото разбрал, че няма да може да завладее целия свят. Побоял се и скоро след това умрял.
Просъществувала тази велика ваша държава, вика унгарецът, до 230 година след Христа, когато я покорява персийският цар Арташир I. Далече преди това обаче, неизвестно защо старият цар Кардама оставил престола на сина си Ила, прехвърлил се на юг през Памир и основал в Северна Индия четвъртата българска държава. Наричала се тя също Балхара и просъществувала едновременно с старата Балхара много векове. От тогава, вика унгарецът, са и общите ви думи в двата езика. Уча, чета, будя, баща, татко, лик, хубав, китна, шал, сандал, тава, халка, чорба, компот, соя и много други. Бежанци от покорената памирска Балхара тръгват на север и край днешния град Самарканд основават петата българска държава. А голямото езеро, до което стигала границата им на изток, нарекли на себе си Балхаш. Просъществувала тази държава до 7 век след Христа. Други от победените българи тръгват на запад, прекосяват пустинята Каракум и основават на изток от Каспийско море шестата българска държава. Кръщават морето Булгар-Дингезе, Българско море, а планината, подножията на която спират, наричат Балхани, както днешна България. Трети от българите отиват отвъд Каспийско море и там основават седмата българска държавица, наречена Балкария. Така се нарича и до днес тази автономна република в Руската федерация. А градовете си нарекли пак със старите български имена Балхар и Булкар-Балх. Четвърти от българите, водени от вожда си Вунт, през 127 година преди Христа прехвърлят планината Кавказ и се заселват в земите на днешна Армения. Там основават осмата българска държава. Нарекли местността Булхар, главния си град Балк. Тези имена те носили до 9 век след Христа, а една от реките там и до сега се нарича Булгаручей. Където и да идат българите, все носят името си. И макар изкривено от произношението на съседните народи, го оставят след себе си като светли стъпки по картата на тъмния азиатски континент. Прекрачвайки от старата в новата ера, българите прекрачват от Азия в Европа, стигат до Азовско и Черно море. И там митичният цар Авитохол, както свидетелства именика на българските ханове, основава през 165 година след Христа деветата българска държава. Призната, нещо нечувано, дори от гърците и наречена от самия византийски патриарх Никифор, Велика България. Вие, вика унгарецът, като допи втората ракия, и тази България не броите, защото била на друга територия. Кое обаче е по-важно? Земята, където се намира държавата, или народът, който е основал всичките тези български държави? Прочула се тази стара велика България най-много при хан Кубрат. Този хан Кубрат, незнайно защо расъл в Константинопол, изучил се там, образовал се и приел християнството през 619 година. През същата година, когато Мохамед започнал да проповядва в Мека исляма. Това за образованието не го казвам случайно, вика унгарецът, защото вие, българите, след този Кубрат, имате само един учен цар – Симеон Велики, който също живял в Константинопол и учил там в най-стария европейски университет – Магнорската школа. А всичките ви по-сетнешни царе, до последния, са прости и необразовани. Тъй, че напразно вие се отричате от прабългарите, вика все по-ядосан унгарецът. Ако има нещо свясно във вас, наследили сте го от тях.
защото те не били монголци, както ви разправят, нито пък хуни или тюрки, а индоевропейци с загадъчни космически познания. За разлика от безпросветните италианци, вика унгарецът, които 15 века след Христа изгарят на кладата Джордано Бруно, понеже твърдял, че земята се върти около слънцето. Прабългарите не само знаели това. Издълбаното върху надгробните им камъни слънце, с кръжащите около него 6 планети е било нещо като техен държавен герб. Та още през 4768 година преди Христа тези умни прабългари изчислили, че Земята се завърта около Слънцето за 365 дни и 1/4 деня без малко. И пресметнали това без малко с невероятна точност. Ученият хан Кубрат обичал да наблюдава нощното небе и да чете по звездите съдбата на хората и народите. В една такава нощ той се взирал в залязващите пляди и видял, че неговата звезда угасва. На другия ден извикал 5 си синове – Баян, Котрак, Аспарух, Кубер и Елцек, и им рекал: синове мои, свършват земните ми дни. Олеле, тате, не дей, проплакал най-малкия Елцек. Какво ще правим без теб? Сега ще ви каже, рекал Кубрат. Баяне, я вземи оне наръч пръчки. Ха, сега се опитай да ги щупиш всичките наведнъж, казал му Кубрат. Баян бил най-възрастният, най-силният от синовете на Кубрат. Затова му викали Бат Баян. Ударил той снопа пръчки о коляното си. Не се чупят. Ударил втори път. Пак не се чупят. Трети път ударил с все сила същото. Не мога, рекал тате. Нека опитат и другите, казал Кубрат. Опитали един по един и другите 4 синове на Кубрат, но никой не могъл да щупи наръча пръчки. Дайте ги сега на мен, рекал Кубрат. Подали му наръча. Той взел да измъква от него пръчките една по една и с лекота ги чупел. Една по една. Така и баба знае, извикали в един глас синовете му. Една по една всеки може. Точно така, казал Кубрат. И вас, ако се разделите след моята смърт, един по един всеки ще ви пречупи. Ако сте заедно като този наръч пръчки, никой няма да може да ви победи. Разбрахте ли? Тъй верно, разбрахме, отвърнали в един глас 5 му синове. Какво разбрахте? Съединението прави силата. Като чул тези хубави думи, великият хан Кубрат се усмихнал щастливо и издъхнал. Тези хубави думи, съединението прави силата, ви сте ги изписали и върху герба си, вика унгарецът, като отпи втора глътка от третата ракия. Но тежко ви и горко, ако спазвате този завет, като Кубратовите синове. Защото още не бил изтинал трупа на стария хан и синовете му се скарали кой да седне на бащиния трон. По старшинство на мен се пада, казал Бат Баян. Тая няма да я бъде ти да ни командваш, рекли 4 му горди братя. На другия ден погребали баща си по-християнски, както им бил заръчал. Погребали го заедно с скиптера и меча му, защото не могли да поделят и тях. Народа на Велика България обаче поделили на 5 равни части и всеки застанал на чело на ордата си. Аз оставам тук,
на бащината си земя, казал Бат Баян. Аз поемам на север, казал Котрак. Аз на юг, казал Аспарух. Тогава аз тръгвам на запад, казал Кубер. Аз идвам с тебе, бате, казал Алцек. И поели в 4-те посоки на света. Хазарите това и чакали. Щом ордите на 4-мата брата залезли зад хоризонта, нападнали Бат Баяна и след 2-3 години от старата Велика България останал само споменът. Котрак повел ордата си на север. Все по Волга, препускали И като стигнали там, където река Кама се влива в Великата река, Котрак спрял и се огледал. На изток се синеял облакът на планината Орал. На север и на запад зеленеели безкрайни гори и поля. Било лятото на 665 година. Хан Котрак слязал от черния си кон и забил меча си в рохката земя. Ето тук ще се градим град и ще го наречем Болгар. Тук ще бъде моята България. Това била 10-та България. Наричат я Волжка България, а заради богатството и в ония времена я наричали Сребърна България. През 10 век сребърните българи приели от арабите исляма. Имали те велики царе и още по-велики поети. Дала е тази ваша България велики поети и други велики люди и на Русия, защото, както е известно, вика унгарецът, като отпи пак от ракията, великата руска поетеса Анна Ахматова се отказала от бащиното си име Горейко и се нарекла на българския предък хан Ахмат. Корените на другата велика поетеса, Марина Цветаева, също са оттам. Как е възможно? Тази славна и богата държава просъществувала до 1278 година, когато след половинвековни отчаяни битки била завладяна от татарите на Чингис хан. Но българите съхранили своята сяста и не мине век вдигали бунтове и срещу татарите, и срещу руснаците. Затова през 1937 година Сталин ги разпилял из лагерите в Сибир. Но и днес, както е известно, те отново надигат глава и искат държавата им да се казва България. Кубер поел на запад, след него препускал Алцек, прехвърлили Карпатите и се спуснали в Панония, в равнината край реките Тиса, Дунав и Сава, където е днешна Унгария. Понече ли да основат държава и там? Просъществувала тя само година-две, така че няма да я броим. Аварите обаче посрещали на нож българите. След няколко сражения Кубер бил победен и побягнал с дружината си на юг. И като стигнал, където е днес Македония, основал там, край Битола и Прилеп, 11-та българска държава. Именно срещу тази България, която напирала да превземе Солун, се отправил на поход през 688 година византийският император Юстиниан II и едва не бил пленен и побягнал позорно, както пише византийският хронист Теофан Изповедник, а голяма част от войниците му били избити и мнозина ранени от прабългарите на Кубер. По-късно, след век и половина, тази Куберова България се съединява с Паруховата България, което вероятно е било тайният замисъл на двамата братя. Алцек продължил на запад, стигнал до страната на франките. Крал Дагоберт го приел с радост. Но през нощта заповядал всичките българи да бъдат изклани. Алцек се събудил от виковете на умиращите
и с останалите живи мъже и жени побягнал на юг през Алпите. Било зима. Как са оцелели, не е известно. През пролета се появили в горната част на италийския Бутуш и продължили да слизат надолу през Ломбардия, Тоскана и Умбрия. Стигнали до Рим и Неапол, оставяйки след себе си вечното свое българско име – Булгаро край Бергамо, Булгаро Гросо край Комо, Тера Булгарорум край Римини, Монте Булгаро, Челле ди Булхерия. Не успяла отсек да основе 12-та българска държава. Но неговите българи оставили из Апенините не само името си, но и кръвта си. А кой основа вашата 12-та българска държава през 681 година? Пита унгарецът, като гаврът на ракията си. Що не основаха славяните, дето от 2 века се мотали из Балканския полуостров? Що не основаха траките, дето са там от 1500 години? Ами защото прости хора държави не могат да правят. От славяните вие наследихте загадъчния мързел и бленуването, а от траките анархизма и забравата. Затова не помните и собствената си история. Тук унгарският професор стана, качи се на автомобила си и си замина. Сигурно прекаляваше той в приказките си, но някакъв пра спомен заброди из тъмните пещери на кръвта ми и ме будеше нощем. Зарових се в разните стари и нови истории и се оказа, че такива Българи наистина е имало. Един автор разказва за една, друг за друга, трети яростно ги отрича, а всички ние не хаем. И тъй, ден след ден, век след век, било ли е, не е ли било, и всичко потъва в мъглата на вековете. И уви, в мъглата на нашата памет. Другите народи провъзгласяват за истина и най-малката вероятност. А ние погребваме и най-големите истини под кръста на съмнението. Кое е по-добро? Аспарух, Исперих или Испор, белият конник, третият син на хан Кубрат, яздеше пред 10 000 въоръжени мъже на коне и гледаше опашатата звезда, която разсичаше небето като огнен меч и сякаш сочеше пътя на юг. Всеки мъж, който го следваше, водеше след себе си по 2 резервни бойни коня и по 2 жени. Жените по 5-10 деца. Ордата от 150-200 хиляди души и мъкнещите се след тях стада от овце се спускаше като огромна прашна лавина надолу покрай Черно море. Аспарух яздеше след звездата. По обяд ордата спря. Пътят им пресичаше голяма река. Беше великата река Дунав. Белият кон на хан Аспарух бе вдигнал високо глава и тръпнещите му ноздри душеха неизвестното отвъд реката. Отвъд реката бе могъщата Византийска империя. Аспарух беше слушал от баща си за Византия и за Константинопол, за мраморния дворец на императора, където Кубрат бе живял като дете, за високите крепостни стени, ограждащи този огромен град, за златните храмове и за страшната византийска армия. Отвъд този велик град сега бушуваха ордите на арабите. Исляма на Мохамед заливаше Азия и Африка. Една след друга падаха крепостите на Александрия, на Иерусалим, на Антихония и Дамаск. Полумесецът изгря и над Сирия, Персия, Афганистан,
Армения и Египет, Кипър и Родос, Триполи и Картаген, навсякъде християнските храмове се превръщаха в джамии. Идеше редът на Константинопол. Аллах се изправяше срещу Христос. Аспарух не харесваше Христос. Не можеше човек да бъде Бог. И той един слаб и хленчеш мъж, който меч не е хващал. Никой от синовете на Кубрат не прие византийската му вяра. И петимата останаха верни на стария български бог Тангра, богът небе. Той беше над Христос и над Аллах. Аспарух пришпори коня си, конят навлезе в мътната река и заплува към отсрещния бряг. След него тръгнаха 10 000 конници. Беше пролета на 680 година. Аспарух прекрачваше границата на Византия. Лудост ли бе това? Византиецът Теофан Изповедник, изпълнен с любов към българите, пише в своята хроника. Императорът Константин, като научил, че мръсен и нечист народ напада владяната от християните земя, много се огорчил и заповядал всичката пехотна войска да премине в боен ред през Тракия, въоръжил флота и потеглил към реката Дунав по суша и по море. Българите, като видели тези гъсти многобройни редици, се отчаяли за спасението си и избягали сред блатата. След като в продължение на 4 дни те не се осмелявали да излязат оттам, а ромеите не завързали сражение поради блатата, мръсният народ, забелязвайки слабостта на ромеите, се съвзел и станал по-смел. Понеже императорът, обзет от подагра, страдал от силни болки в крака, оставил стратезите и войската с заповед да водят схватки, а той с 5 кораба и с приближените си се върнал в Месемврия, за да прави бани. Конниците обаче, като го видели, разпространили слуха, че императорът бяга и обзети от страх се отдали също на бягство. Българите, като видели това, излезли от блатата и започнали да ги преследват стремително. Колкото войници улавяли, убивали ги и така повечето погубили с меч. И като ги преследвали отвъд Дунава, дошли до тъй наречената земя Варна, близо до Одесус, възгордели се и започнали да нападат и да поробват крепостите и земите, които били под ромейска власт. Принуден от това, императорът сключил мир с тях, като се съгласил да им плаща годишен данък за срам на ромеите. Защото чудно бе за близки и далечни народи да слушат, че този, който е направил свои данъкоплатци всички, на изток и на запад, на север и на юг, да бъде победен от този мръсен, новопоявил се народ. Така пише в книгата си, своята хроника, Теофан Изповедник. Споменатата битка и бягството на императора ще да са станали през лятото на 680 година. А мирът бил сключен през есента на следващата, 681 година. Човек наистина може да се диви, защо приемаме за начало на българската държава точно тази година? Годината на сключения с Византия мирен договор. Ами ако Византия не беше сключила с нас този договор, какво щеше да стане? Колко века още щяхме да чакаме някой да благоволи да признае основаването на държавата ни?
историческа загадка е защо ние не признаваме тази стара велика България. Защо зачеркваме 5 века от своята история? Но да оставим този спор и да видим какво прави хан Аспарух, след като император Константин побягна от бойното поле при делтата на Дунава и българите стигнаха до Варна. Той сигурно не е и подозирал, че създава главоболие не само на византийците, но и на нашите историографи. Първата му работа е била да си осигури гърба. Затова заповядал да се изкопае презид, сиреч вал, ров или окоп от Дунава до Черно море. Този вал, дълъг около 100 км, може да се види и сега. Ширината на рова е 15 метра, а височината достига до 4 метра. Изкопаната пръст е била натрупана от южната страна, още толкова висока, така че приизащите от север хазарски племена трябвало първо да скочат дълбокия ров, на чието дъно били забити заострени колове. И ако не загинат там, набучени на коловете, трябвало да изкатерят 8-метрова отвесна стена. Докато войниците копаеха защитния презид, Аспарух обикаляше наоколо и тъмна тревога се отаяваше в душата му. Цялото поле, докъдето виждаха очите му, беше равно и пусто, нямаше жива душа. Някъде далече надолу, в небето над Дунава, се виеше огромно яд от черни птици. Аспарух препусна коня си натам и след час пред очите му се изправи призрака на огромна крепост. Беше крепостта Дръстър. Колите й бяха срутени, стените съборени. Колкото по-се приближаваше до крепостта, толкова повече ставаха разпръснатите из полето купища от бели кости и озъбени черепи. Битка беше вилняла тук, но кой бил победителят? Аспарух върна назад, препускаше пряко през полето. Когато минаваше край една горичка, насред равнината чу човешки гласове. Аспарух дръпна юздите на коня, положи длан между ушите му и той притихна, запристъпя безшумно, като че на пръсти. Когато приближи съвсем до горичката, Аспарух различи славянски думи. Също тъй тихо той дръпна коня си назад, препусна пак през полето и се върна при своите. Не каза никому ни дума и през есента, когато презида беше готов, поведе ордата си надолу към сърцето на Малка Скития. Крайморските крепости също бяха разрушени. И Карвуна, и Бизоне, и градът Одесос, а селцата из цялата земя, наречена Варна, бяха опожарени. Всичко беше в руини. Пустош и пепелища. И навсякъде изпод бурените белееха човешки кости. Навсякъде гледаха озъбени черепи. Теофан Изповедник лъжеше, като пишеше, че българите се възгордели и започнали да нападат и да поробват крепостите и земите, които били под ромейска власт. Нямаше какво да се напада. Нямаше какво да се поробва. Навсякъде властваше смъртта. Аспарух превземаше една мъртва земя. Много народи бяха кръстосвали тази земя. Много народи бяха оставили тук своите кости и своето семе. Най-стародавният народ, за който витаеше спомен от незнайни времена, бе народът на траките. По-късно, през 13 век преди новата ера, от север нахлули илирите. Няколко века след тях се появили племената на гърците. През 4 век преди Христа македонците завладели целия Балкански полуостров. И от северозапад нахлули ордите на келтите. Келтската държава просъществувала тук само няколко десетилетия. Траките възстанали. Настанал пълен хаос. Траки се биели с келти, гърци с македонци, илири с траки. Тогава от запад в бавен и безвъзвратен марш се задали легионите на Рим. Те покорили и траки, и гърци, и македонци, и илири, и келти. Гърция, Македония, Тракия били превърнати в глухи римски провинции, тъкмо да настане мир и започнало великото преселение на народите. Лавината на готите прегазила Дунава и опустошила Мизия и Тракия. След тях на хоризонта се явили хуните на Атила, каквото не било стъпкано, стъпкали го и отминали нататък да громят Римската империя. И ето 2 века по-късно прабългарите стъпват отново на мъртвата земя, наречена Балкански полуостров. Аспарух е съзнавал, че победата му е временна и че сам със своите 10 000 конника не ще може да устои срещу могъщата Византийска империя. Аспарух разпратил пратеници във всички посоки да търсят славянските племена и да доведат вождовете им. Той познавал добре славяните, не само защото те обитавали степите на север от стара Велика България.
Ако се вгледаме по-добре в именника на българските ханове, ще видим, че наместникът, опекунът, регентът на малолетния кобрат се е казвал Гостун, име славянско. И тъй като този Гостун е от друг род Ерми, а не от бащиния му род Дуло, а наместниците обикновено са били роднини, Гостун ще да е бил родственик на кобрат по майчина линия. Най-вероятно ще да е бил брат на майка му, което значи, че и тя е била славянка. Предположението, че кобрат е бил полуславянин, се подкрепя от това, че първородният му син носи две имена – Баян и славянското име Безмер. Това ще рече, че и в Аспарух е течала и славянска кръв, а вероятно е знал и славянски език. Това може да обясни бързото му сближаване с славяните от сам Дунава. И наистина, за по-малко от година резултатът от това сближаване е удивителен. Племето на северите, обитаващо Верегавската клисура в средна Стара планина, днешния Ришки проход, тихо и мирно се премества на изток да охранява морската граница. А 7-те славянски племена се пръсват по цялото протежение на Стара планина, да охраняват проходите, през които биха могли да нахлуят от към юг византийците. В клисурите на планината били устроени засади. Речели да мине през тях вража войска, лавина от камъни и дървета щяла да засипе войската и да запуши прохода. От пролома на река Искър на север до Дунава бил прокопан дълбок защитен вал, като този между Дунава и Черно море, за да спре евентуалното нашествие на аварите от към запад. Цялата новозавладяна територия е била оградена от всякъде с ровове или скупища от непроходими трънаци. Това не се прави от номадска орда, която граби всичко по пътя си и отминава нататък. Така се огражда народ, който има намерение да остане тук за дълго или за вечни времена. И в южните покрайнини на Малка Скития, така наричали тогава Добруджа, посред равнината, за да вижда отдалече приближаващия се враг, хан Аспарух започва да гради столицата на новото си отечество. Още когато населявали далечна Азия, прабългарите се славили като строители на градове. Балх, столицата на древна Балхара, била наричана от арабите Шахастан, царственият град. Големи и благоустроени градове там били Болгар, Варно, Шуман и Мадар. С богатство и блясък се славили градовете Биляр и Болгар в Волжка България. Болгар е имал 10 000 каменни къщи, мраморни палати, огромни магазини и бани. Тази България е имало още 200 града. Удивително красив крайморски град е бил и Фанагория, столицата на Велика България. Всички тези български градове били строени по една и съща сакрална схема. Укрепленията представляват 3 концентрично вписани правоъгълника, издължени в пропорциите на златното сечение 1:1,6, с култово ядро в центъра. Това според древните българи било земна проекция на космическия планетарен или галактически модел, концентрични елипсовидни орбити около космическо ядро, Слънце или галактически център. Навсякъде, където са минали българите, в подножието на Памир, Хиндукуш и Алтай, край езерата Балхаш и Севан, край Аралско, Каспийско, Азовско и Черно море, край реките Амударя и Сърдаря, Тигър и Ефрат, Дон, Волга и Днепер, на север и на юг от Дунава, в развалините на градовете Балх и Болгар, Варну, Шуман и Мадар, Биляр и Болгар, Мадара, Шумен и Варна, Казан и Самара, Киев, Новгород и Стария Резан, Плиска и Охрид, навсякъде, изпод развалините наднича един и същи знак, изсечен върху камък, тухла или керамида. Археолозите го наричат Игра на дама или Вавилон. И върху надгробната плоча на Чергобиля Мостич, строителят на древен Преслав, вместо християнския кръст е изсечен същия знак. Кръстът, който свързва концентричните правоъгълници, се пресича мислено в точката на Създателя и сочи мястото на култовия център. Новата столица на България, Плиска, не бивало да отстъпва по блясък и сакралност на старите български столици. Тя била построена по същия модел.
Първа грижа на Аспарух била да направи този град непристъпен. Плиска била обградена от ров широк 12 метра, с дълбочина също 12 метра. На дъното на рова били набити къси заострени колове, а изровената пръст била насипана във вътрешната страна. Насипът бил висок също 20 крачки, значи общата височина на вала била 24 метра. Китайска стена. Отгоре върху стената били набити високи колове. Втора стена с тесни пролуки, през които защитниците на града да изстрелват като през амбразури стрелите си. Този вал описвал външния издължен правоъгълник, имал обща дължина 20 км и обграждал огромно пространство от 25 квадратни километра. В това укрепление в случай на нашествие са могли да се укрият повече от 200 000 души заедно с добитъка си. Вторият концентричен правоъгълник се описвал от каменни стени дебели 2,5 метра, високи до 10 метра, с кули и порти на изток и запад, на север и юг. Зад тези стени се намирал вътрешният град. Там е бил големия дворец с тронната зала и други административни сгради. А също така къщите на боилите, гранчарските и железарските работилници, тържищата и магазините. Между стените на вътрешния град и външния отбранителен вал се ширил външния град, където са били кръчмите и колибите на простолюдието. Там се приютявали и пришълците в случай на нашествие. Третият концентричен правоъгълник ограждал дворцовия център, в средата на който се намирала свещената точка – капището на Тангра. В центъра на вътрешния кръг стояла свръхточката – жертвена колона. В дворцовия център се намирало и жилището на върховния жрец. Устройството на дворцовия център било удивително. Известно е, че кралят Слънце Луи XIV в залеза на 17 век е изхвърлял сутрин нощното си гърне през прозореца. Любовниците му пък се обливали с парфюми, за да прикрият миризмата на некъпаните си тела. А 10 века преди това, в края на 7 век, в дворците на хан Аспарух е имало басейни и бани, имало и канализация за чиста вода и отходен канал от оловни тръби за мръсотиите. Когато през зимата завеяли страшните северни ветрове, в специални пещи извън двореца до бяло се нагрявали обли речни камъни. Горещият въздух от пещите се отправил по керамични тръби към двореца. Стените му били двойни, топлият въздух нахлувал в процепа между двете стени, камъните на вътрешните стени имали дупки и през тези дупки топлият въздух е влизал в тронната зала. Основите на дворците и на крепостните стени са запазени и до днес. Градени били те от камък и гранит и безмълвно се извисявали сред пустата равнина до средата на 19 век, когато турците от дълновидност или за подигравка с нашата история натрушили камък по камък гранитните дворци и с този праисторически чакъл постлали пътя на първата железница на Балканския полуостров от Русе до Варна. И днес, ако пътувате по тази стара железница, особено нощем, може да чуете как подплашени от тракането на черното желязно чудовище, бездомните духове на древните ни царе пищят под траверсите. Сенките им се разбягват из край пътния цървичак
и после пак се завръщат и точат ръждясалите си мечове върху горещите релси. А повечето пътници спят и въобще не подозират, че пътуват върху гроба на Първото българско царство. За него ще ви разкажем по-нататък.